Здравейте, хора, и днес снимаме второ видео от нашата поредица на Майнкрафт. И днес може би ще довършим кораба. Ще го направим. И не забравяйте да се абонирате за канала. И ще направим трети епизод. Не, няма да... Да, ще го направим просто. Не забравяйте да се абонирате за канала. Също така, ако се абонирате, ще ви излизат, като кача ново видео, ще ви излиза. Така че не забравяйте да се абонирате. Също така ударете камбанката. И харесайте видеото. И мисля да започваме с клипа. Така че, може би първото нещо ще бъде да съберем дърво. Не знам, но аз трябва... Да, съберем дърво първото нещо. Така че... Ще отида сега и ще събера дърво от ето тази гора. Чуваме. Много лагила. Ето тук. И тук има овце. И айрон. Хора. Забелязвате ли нещо? Защото аз да. И това нещо е ето там. Намерихме спаунер. What the heck? Намерихме спаунер, бе, хора. Толкова срано ли намерихме в епизода спаунер? Сега ще го вземем, ще го превземем направо. Ще направим торч. Ще си направим торч. Правим торчове и ходим да превземем спаунера. Така че надявам се да е на зомбите или на скелети. Скелети ще е най-хубаво. Зомбите. Окей, става. Така. Ги убием тези мръсници. Последния мръсник. Ламил е. Но разселено го правиш. И имаме един чест. Само това ли? Басите пилот. Но ще си направим експи фермичка от този спаунер. О, лап имам. Вече ще го изядем. И Iron Horse Armor, което е много добре. Има и такива моси. Но това беше много голям късмет. Тук ще го направим експи ферма. Той е спаунер е много на висок, така че може да направим експи ферма. То вече няма спаунери почти, които да са на дъното и да бедрока да се спира да направиш ферма, защото... Да. Но той е супер този спаунер, так му ще ни и до базата. Което е още по-добре. Тук трябва да отида. Не знаех. И ще вземем този айрон. Точно така. Да си го вземем. Две айрон. Само две. Не се оплаквам, защото намерихме и спаунер. Хора, тук има кученци и искам да го опитам. Го опитам с един колко е късметлийско. Не е късметлийско. Нищо. Я да видим на какво имаме на тук. Я на какво да имаме. Челички имаме. Да. Се върнем като хора. Прибираме се, защото вече стана вечер. Едва събрах 2 стака дърво. Снях се да изядат зомбите и всички катини. Но зомбите аз не се притеснявам. Само скелети и крипъри. Всякакви други могове. Но зомбите не се притеснявам като цяло. Да. И мисля, че трябва да изпечем храна. Защото
Имам два стака дърво. Изпечена имам иначе храна. Ще сложим 4 кол и тия пържолки. Да. Дървото не трябва още 2 дърво. И така ще направя. Да не се вижда. И вече има един чест. Единичен, за жалост. Ще не взех още дърво за двоен чест. Много съм прост. Прост съм аз. Така. Ще го оберем цялото това дърво. Така. Това какво да го правя? Не, ще го взема. Ще го направя на пръчки. Да си имам. Сега слагаме всичко. Всички тези работи слагаме вътре. Често. И кирката ни, която е важна. И си вземем едно такова да ядем. Сега този кораб трябва да го направя. Много без да взема материали да го направя съвсем маничко. И тук може би. Как да го направим? Ще го направим така. И тук ще сложим блокче. Не, всъщност няма да го сложим. И тук ще сложим блокче. Там трябва да е стълба обаче. И така трябва да е. Тук тези блокчета. Това е блокче, по-скоро няма ми трябва. И това така ще го сложим. И трябва да сложим тук. Така. И тук. Ето тези блокчета няма трябва. Според мен. Ама защо съм така? И ето тези блокчета са слабове, няма трябва. И просто така ще направим и тук. Тук. Трябва и така. Тук така. Така. Трябва стълба. Точно така. Това май не е много интересно за гледане. Ще върнем, когато направим тази част. Също тук намерих някакъв чест с карта, дори трежа мапна. Това няма го вземам, защото не знам как работи карта. Хора, ето че до някъде направихме нещо. Тук сега доста го оформих и стана по-добре. Поред мен е по-добре, да. Не знам за вас. Но тук това също ще го коригираме просто. Има кефи. Така ще го направим. Точно така. Това е по-добре. Отдолу. Да, така е по-добре. Добре, че го продължим с нормално дърво, защото нямаме такова. И ще стане според мен добре. На мен това ми беше целта, да. Но тук доста го оформихме. Тук направихме огради, сложихме блокчета, отзад го оформихме. Всичко е както трябва. Тук половината го нямаше, вече го има. И е добре според мен. Се получи. Много ми харесва как се получава кораба. Ще сложим и лантърни и всичко. Ще сложим сигурно даже и платно такова голямо. И трябва да го направим напред кораба. Трябва да.
Това сигурно съм го правил половин час, за вас ще 2 секунди буквално ще го видите, че това съм го правила. Това е сигурно, защото съм го правила половин час. Да. И тук се получи хубава каютата. Като направим напред, всичко това ще го махнем с дърблокчета и ще стане добре. Но понеже аз много игра, за вашите къс клипа, мисля да го приключвам. Да приключвам кораба, да. И да. Ако искам, ще пробвам как ще стане, ако махна цялата вода. Да. Ще го пробвам. Ей, сега ще я скипна. Може би ще стане яко. Добре, ще скипна. Просто. Да, най-накрая ще скипна. Хора, вижте как се получи каютата. Много е добра, просто много макев така изсъхнала и готовка, направена по-добре вече. Преди беше всичко това вода и сега махна тази вода. Сега махах, от тъй тук беше водата, сега това не трябва да го чупа, трябва да... Ау. Не го преценя как ще изляза. Да. Вече го прецених. Така, просто. Така. Сега трябва да махнем тази пръст и вода. Цяло. И готово всичко. Лопатата ми се щупи. Много е добро, много е добро. Ще отида си направя на лопата. Направих си нова лопата, хора. Сега да щупим тези блокчета. Не видим как се е получило. Много е добре, според мен. Много ми харесва. Много е добро. И джунгъл с това много добре се е получило. Само Dark Oak. Много не си пасва Dark Oak. С това. Да. Много се получи много як за сега. Някой друг ден ще го направим напред. Кой ли ще е този ден? Е някой друг ден. Да. Учи. Не взема вода. Много яко се получава. Вече го оформихме. Е много по-добре от преди. Само ще добавя последни детайли. Лекички. Някакви тук детайли. Отдолу под кораба. Които са за сега. Трябва да ги сложа. Ето тези детайли. Те не са точно детайли. Да. Тук ще сложим такова. Ще го направим хубаво. Много хубаво ще го направим даже. Така чупим това. Слагаме ето по този начин. След така. Щирки за днес. Само едно нещо ще да кажа да го направя и тия прозорци как да ги направя, за да не влиза вода. Просто скоро ще сложа фенсо. Не. Не знам. Защото фенсовете няма да е красиво май. Добре ще. Ама то няма да стане, да. Няма да стане. Защото то ги слапа ще влиза вода. Ако не направят така, че не влиза вода, то ще си личат, че съм много грозно под водата. Да. Така че просто слагам, може би, блокове. Да лежим. И мисля да приключваме с този епизод. За вас клипът ще е доста кратък, обаче аз вече се измъчих от 1 час тук стоя. И правя този кораб.
просто се измъчих. Съжалявам, че ще ви няма да е много интересен клипа и такова. Няма да е много интересен клипа и дълъг. Но просто аз измъчих, така че трябва да приключа и надявам се да ви харесал клипа. Също така не забравяйте да се абонираме. Ще направим трети епизод, ако стигнем 100 000 лайка. Не, всъщност няма. Просто ще направим трети епизод. Бъзикам се. И абонирайте се за канала, харесайте видеото, напишете коментари. И това беше всичко от мен. Чао, чао.